връщаме веднага към исканията на протестиращите земеделци, които вчера бяха удовлетворени. Меморандумът между селскостопанския бранш и правителството бе сключен при условие, че вносът от Украйна няма да надвишава 10%. Въпреки това обаче, днес направи впечатление в ефира на Нова как аграрния сектор на практика се сблъсква помежду си в различните си браншови организации, дори вече след подписания меморандум с властта. Ето и мненията и влизаме тук в разговор в студиото. Протеста имаше 5 конкретни искания, по 4 от които ни постигнахме пълен консенсус с правителството. 4-те искания касаеха основно финансови средства за другите сектори от селскостопанство. А относно първата точка, която касае вноса, там имаме разбирателство по темата слънчоглед, а по всички други култури, които бяхме записали в първа точка, ще се предприемат такъв тип забрани и лицензионни режими, ако вноса от Украйна надвишава 10% от общия внос в България на конкретния продукт. Не подкрепям протестите на зърнопроизводителите. Дори нашия бранш се раздели на две точно заради това. Меморандума също не ми харесва. Защо? Ние от 17... За мен политиката е сбъркана още от тройната коалиция от предприсъединителните мярки, когато България се присъедини към Европа. Още от тогава парите от Европа се насочиха основно към зърнопроизводителите. 17 години аз се занимавам с оранжерийно производство. Нямате си на представа колко нерви и колко адреналин съм изхабила да се занимавам с министри, с замминистри. И така, чухме тези две позиции от аграрния сектор. При мен са за Никола Янков, икономист, асоцииран старши сътрудник икономическа програма Центъра за изследване на демокрацията и Георги Ангелов, старши икономист от Отворено общество. Господа, здравейте, добре дошли. Здравейте. Преди да ви дам думата, имаме от едната страна разделението в аграрния сектор. От другата страна, сега колегите ще покажат и конкретно меморандума, какво накратко да обобщим представлява той. Продължаване на забраната за внос на слънчоглед от Украйна до изчерпване на количествата произведена продукция през стопанската 22-23 година. На следващото място имаме допълнителни плащания за преодоляване на икономическото въздействие от руската агресия. И на трето място помощта по De Minimis в размер на 71 милиона лева ще бъде разпределена в сектор животновъдство, пчелен мед и растениевъдство. Идете сега с вас през чисто икономически аспект да наредим картината, защото може и да настъпва известно объркване в това, кое е правилно и кое не. Каква е стратегията в земеделския сектор по отношение на водената политика? Кой страда? Кой има дивиденти? И какво се случи на практика? Равносметката, иначе казано. Заповядайте. Ами вижте, равносметката е следната. Наистина преживяваме доста турбулентен период в цените в земеделието. Миналото година бяха рекордно високи, а тая година са не рекордно, ама все пак много ниски за последните 5 години. В този смисъл, това, което се случи, е, че миналата година, който продаде, беше добре, но голяма част от земеделските производители решиха да не продават. Да изчакат по-висока цена. Затвориха складовете, спряха да продават въобще на най-високите цени. Но заради това ли? Каква е била целта на затварянето на складовете? Ами точно чакаха още по-високи, смятаха, че Европа ще умре от глад, от студ и така нататък и ще се дигнат 10 пъти цените и те ще направят не милиарди, а трилиони печалби едва ли не. А някои... Чие е този проблем обаче? Ами въпросът е, че сега ние помагаме точно на те спекуланти, които са искали да направят големите свръхпечалби, не са си направили сметката, вместо да продадат, са запазили складовете и сега казват, ами имаме едни няколко милиона тона в склада и цената им паднала с 60%, дайте нещо да направим. Точно това е за мен проблема, че не помагаме на тези, които са наистина земеделски производители, които си произвеждат и си продават както трябва, а помагаме на тези, които са спекуланти. Те са загубили не защото са земеделски производители, а защото не са се държали като земеделски производители, а са държали като спекуланти. Даже някои накупиха допълнително и зърно, и слънчоглед, и олио, и го сложиха в складовете и отказваха да продават на магазините миналата година. Помните, скочи олиото до 7 лева. Да, имаше сега 2 лева в магазина. Битки по магазините, буквално физически сблъсци. Имаше това и беше абсолютно изкуствено скачане заради затварянето на складовете и сега обратния ефект наблюдаваме. Сега се отварят складовете и се срива цената,
защото има точно заради свърхпредлагане в целия на пазара. Господин Янков, какъв е вашия прочит и равносметка? Доближавате ли се до господин Ангел? Да, разбира се. Това е абсолютно вярно. Винаги, когато държавата се опитва да се намесва на пазара, се получава драма. Това са абсолютно грешни позиции и така реакции, които са базирани в мислене от 80-те години на миналия век, че държавата трябва да казва кой ще продава, на кого ще продава, на каква цена ще продава, кой ще внася, какво ще внася, може ли да внася или така нататък. Държавата не трябваше по никакъв начин да се намесва на пазара с ограничение по внос. Ако има някой, който е понесъл щита от внос, има законова рамка в Европейския съюз, която се прилага при такива случаи и може да се поиска временна защита. Ние не сме използвали тази рамка. Имаше всъщност такъв временен механизъм, който ограничаваше внос на украински селскостопански продукти, който изтече на 15 септември. Трябва да се погледне в дълбочина кой всъщност е засегнат. Защото хората, които дойдоха с машините до София, едва ли всички те имат някакъв проблем с вноса на украински слънчоглед в България. Как обаче се установява това нещо? Лесно. Като човек се вгледа в бизнеса на тия хора и види всъщност кой какво прави и откъде му идва проблема. Ако слушате тези хора... Кой следва да го направи това? Като вече търсим по веригата, институцията, която би следвала да го прави. Никой не следва да го прави. Всеки трябва сам да се гледа бизнеса и, както каза господин Ангелов, трябва да взема адекватни икономически решения, така че да се държи пазарно. В Европа селскостопанския сектор е щедро субсидиран, включително и в България. Има обща селскостопанска политика, има и национални планове. Между другото, общата политика на Европейския съюз се промени от началото на 2023 година. Има сериозен апдейт, т.е. разлика с предишните положения. България има национален план, който беше приет декември миналата година и изготвен от предишното правителство на Кирил Петков и предаден на Европейската комисия за коментар. Имаше коментари от Европейската комисия в този национален план да се направят някакви корекции, свързани с преразпределение на субсидиите от едрите земеделски производители към по-дребните, да се увеличи и субсидирането в конкретни сектори, които са с пренадена стойност, висока пренадена стойност, а не зърнени култури с ниска пренадена стойност, както в момента се случва. Това са всъщност темите, които трябва да се дискутират. Ако човек слуша протестиращи, ще разбере, че всъщност проблемите на българското селскостопанство идват от две неща. От Украина, от Европейския съюз. Да, дайте ми обаче отговори на другата страна, която чухме от изказванията в Здравей България, които излъчихме. От едната страна е протестиращ, който е част от земеделците и желая да се върне забраната за внос от Украина. Подкрепя меморандума и това, до което са стигнали с властта. Обаче от другата страна имаме пък друг човек от бранша, който казва, проблема е в политиката, която се води от дълги години, още по време на тройната коалиция, по време на предприсъединителните мерки. И този меморандум изобщо не й харесва на дамата. Така, това са много мащабни теми. Ние може да си говорим дни и нощи. Между другото, това се случва в Министерството на земеделието последните години, тъй като наистина има големи промени и те трябва в България да ги приложим по някакъв начин. Но все пак тук трябва да имаме предвид едно нещо. Ние повечето неща от Украина въобще не ги внасяме, за тези, за които се говори. Ние зърно от Украина не внасяме. Нали, миналата година при цялата война и при свръхвисоки цени 0,3% е вноса от Украина на зърно от нашето производство, понеже просто не си заслужава, дори при високи цени, да го караш чак до България, при положение, че наблизо ти е Констанца и всъщност през Констанца 20 милиона тона годишно се изнасят украинско зърно, т.е. през Румъния, през техните... т.е. няма смисъл да се кара в България, където ние, нали, с нашия задръстен Дунав мост, просто бавим и оскъпяваме нещата. В този смисъл не идва в България зърно. Единственото, което внасяме от Украина, е слънчоглед, защото имаме дефицит. Ние потребяваме 3 милиона тона, а произвеждаме 2 милиона тона. Тоест 1 милион тона имаме дефицит, който нашите заводи за олио всъщност преработват и изнасят на световния пазар. Така че, ако, както се случи, нали, преди 6 месеца, забранихме вноса на слънчоглед и заводите, част от тях затвориха, другите работят на половин капацитет и намаляя износа на олио. Т.е. сами се простреляхме в крака. И въпросът е, че когато затворят заводите, те не купуват и местно производство. Съответно, местната цена падна още повече. Т.е. забранихме вноса на украинско слънчоглед, за да вдигнем цената на слънчогледа,
А тя се срина още повече, защото вече затвориха заводите и няма кой да го купува. Така че се застреляхме сами и в този смисъл дори самите зърнопроизводители и производители на слънчоглед вече осъзнават, че все пак трябва да работят заводите и трябва да има някакъв внос и вече виждате са склонни да има внос, макар и нали, с квоти и лицензионен режим, но все пак да има внос. Но това не решава другия въпрос. България всъщност стана монокултура. 65% от територията на България е заседена с зърно от обработваемата земя. Няма такава страна в Европа. Няма такава друга. Египет, краставици, домати и така. Зърното измества всички други култури в България. Момента. Господин Янков. Трябва да се дискутира националния план за прилагане на общата европейска аграрна политика в България. Вместо да си говорим глупости и да обикаляме с трактори държавата, имаше възможност, но това не се случва в България. Всъщност правенето на политика в България не се случва. Когато се приемаше националния план, който ще действа години напред и ще разпределя милиарди левове към селскостопанския сектор на България, никой нищо не каза. Нямаше публично обсъждане на този процес. Не беше тема. Да, тези хора, които в момента протестират, те даже може би не разбраха, че държавата току-що направи нов национален план, една огромна рамка, която ще действа десетилетия напред. И от тази рамка ще зависи какво те ще получават и защо. Другото, което ми прави впечатление, е фокуса върху Украйна като страна. Забележете, в меморандума не пише каква ще е цената. Ако внасяме руски слънчоглед, Русия е огромен производител на слънчоглед, не по-малко от Украйна, подчертавам, това окей ли е? Защо да ограничим с квота украинския слънчоглед? Трябва да се говори за цена на вноса, а не за произход. Обаче това не се говори. Ерго, проблема не е в цената. Тоест, тук се намесват други фактори. Забележете какво ви казвам. Тези хора са готови да се внася всякакъв слънчоглед в България на всякаква цена, само да не е украински. Тоест, няма проблем да е тъмпинга да идва от друга държава, но от Украина е проблема. Не ви ли прави впечатление, че това не е икономически протест? Това искам да кажа. Къде е политиката тук? Между другото, хубаво даде аргументи в тази посока господин Янков, защото трябва да анализираме и тези. Те не са и толкова древни детайли, защото се виждат някак дори с просто око. Не е нужно да влизаме в тежки анализи. А между другото, вчера БСП обявиха, че внасят за ново гласуване предложение да се забрани вноса от Украйна. Макар и окончателно депутатите да освободиха вноса от Украйна, макар и да имаме този меморандум. Не знам по-късно дали ще имаме възможност да си говорим с депутат от БСП в кулоарите и ще ги запитам всъщност след като вече земеделците си тръгнаха с техниката, доволни, размениха любезности с властта, благодариха, че са стигнали до пресечната точка. Имаме този меморандум. Те ще продължат ли да настояват да се преразгледа това решение? Тук трябва да имаме предвид, че всъщност ако четете пазарните анализи на зърното от последните няколко месеца на световната цена, тъй като ние сме износител на зърно, ние произвеждаме 6 пъти повече, отколкото потребяваме. Така че при зърното ние не внасяме, ние изнасяме и за това нашите производители зависят от световната цена. Та всъщност пазарните анализи показват, че всъщност Русия е тази, която прави дъмпинг на световния пазар, особено в нашия регион Черноморието. И тя сваля цената на зърното. 49 милиона тона рекорден износ ще направи Русия тая година. Просто имат нужда от валута и на всяка цена изнасят колкото може повече зърно. И реколта, разбира се, им е добра. И не само тяхната. Съгласен ли сте тук с това, което казва господин Янков? Въпросът е, вижте само... Няма проблем от всякъде да идва зърно, само не от Украйна. Виждате ли го и вие това нещо? Никой от протестиращите не казва, абе Русия тук прави дъмпинг на пазара, дайте намислим мерки за Русия. А Украйна, която е 0,3%, и с тях и без тях ние видяхме, че нищо не влияе. Ние спряхме преди 6 месеца вноса и нищо не се промени. И слънчогледа се срина, и зърното се срина цената. Тоест, не е Украйна виновна, виновна е Русия, но никой не използва думичката Русия да каже, бе дайте да помислим какви антидъмпингови мерки да направим срещу Русия. Тя прави дъмпинг на цената, обаче, ми което за мен е вчера. Политическо. Значи някой се страхува говорите, да каже думичката Русия. Казвате за политическо, обаче ми направи впечатление вчера и беше така познала като информация как Костадин Костадинов, лидера на Възраждане, отива при протестиращите и бил изгонен там. Или помолен да си тръгне. Има ли опит да се обхване недоволството на земеделците? Имаше ли такъв опит? Категорично има такъв опит, но това едва ли е нещо, което тези хора, дори от тяхното ниво на мислене, ще позволят. Защото това може да бъде само в негатив.
Както виждате, много анализатори, включително ние двамата тук, вече оценяваме този протест като политически, а не економически. В крайна краща, ние като данъкоплатци, говоря всички български граждани, трябва да преценим къде отиват парите ни. Искаме ли нашите пари да отиват за субсидиране и за допълнителни плащания към хора, които нямат нужда от тях. А този е дебатът, който трябва да водим всъщност. Дали с общите ни пари, които имат крайен смисъл, т.е. ние нямаме безкрайни пари, с които публично може да разполагаме, трябва да насочим огромни средства, десетки и стотици милиони левове в момента, за пореден път към точно тази цел. Субсидиране на хора, които се занимават с зърнопроизводство, конкретно с бизнес, който е печеливш, както се вижда от статистиката, и фискалната статистика е такава, много ясна. Или искаме нещо друго да правим с нашите пари, с нашите данъци. Само да припомня, ние тук сме говорили много пъти миналата година за енергийните субсидии, които също се дадоха на калпак. Да. Най-богатите и най-печеливши фирми, включително петролния, банковия сектор, получиха най-много субсидии, въпреки че нямат никаква нужда. Те имат също, рекордни свръхпечалби. По същия начин говорим за зърното. Ние даваме най-много субсидии на тези производители, които всъщност са най-конкурентни. Те са супер ефективни. И големите производители на зърно, те и без субсидия си справят перфектно и си правят печалби, дори при сегашната цена. Тоест, те нямат проблем. Имат проблем наистина тези с доматите, тези, които изискват инвестиции в напояване и така нататък. Защото ако всичко хвърне... Оранжерийните производители са против тази забрана, да, която обикновеше. Този въпрос няма нищо общо с украински или слънчоглед или жито или каквото искате там. Техните искания са от съвсем различен характер и, както казахте, трябваше да се водят като политически дебат в рамките на определението на националната стратегия на България за прилагане на общата европейска аграрна политика. Господа, на финал сме с по едно изречение, тъй като темата я нищим от началото на седмицата с други ваши колеги говорихме, но все пак да чуем и вашето мнение. Един от основните аргументи на властта да предложи парламента да подложи на гласуване освобождаване вноса от Украина е успокояване на инфлацията и осигуряване на по-ниски цени на хранителни стоки и фуражи. А вчера от Комисията за защита на потребителя, председателя господин Майорски се включи в ефирани, той също смята и очаква тези цени да се да спаднат, т.е. да станат по-ниски. Има ли резон в тези твърдения, в тези аргументи? Или не е толкова проста работа? Те световните цени на храните си падат. Вече не е оттам източник на инфлация. Дори в България, ако видите данните, източника в момента е транспорта и горивата. Така че всъщност там има един друг закон, в който щяхме да обложим тая разлика между руския петрол и световния петрол и с него да върнем на потребителите. Той така и не се изпълнява този закон, т.е. позволяваме евтин руски петрол да влиза в България, но ние не може да се възползваме от него. Той отива в една компания, печалбата. Т.е. там трябва да работим, ако искаме да свалим инфлацията. При храните тя вече не е водещ фактор и всъщност намалява. Ние, вижте, в момента има 2 лева олио, което не сме имали от година и половина. Тоест, там вече се случва. Финални думи от вас, господин Янков. Дали, когато държавата се намесва на пазара, с забрана за внос, за износ, с квоти, с ценова политика за субсидии на калпак, се получава дефицит, вдигане на цените и проблеми от такъв характер. Ако трябва, това е политическо решение, ако трябва на някой да се помогне в селскостопански сектор на България, това трябва да стане с прицелени програми за финансиране на хора, които имат нужда от пари и ние като данъкоплатци да сме наясно с това и да го одобрим. А не с субсидии на калпак, насочени към най-богатите хора в бранша. И повече инвестиции, по-малко субсидии. Защото и там също има възможност част от субсидиите да станат инвестиции в селските райони. Това въпрос на прилагане на националната рамка за европейската господа, политика. Господа, благодаря ви много. Изпращам ви на живо от студиото. Малко по-различно от обикновено. Защото времето, влязахме във времето и веднага посрещам следващия ми гост. Защото той ще участва в битката за София, Карлос Контрера. Здравейте. Здравейте. Как сте? Добре дошли.